Здравейте, приятели! Днес ще поговорим на една тема, за която получих доста запитвания. Много от вас ме попитаха дали мога да направя ревю или да си кажа мнението за така нашумелите напоследък мигли на Моника Валериева, мис Моника Лашес. Много от вас ме питаха възможно ли да направя ревю, да си кажа мнението за тях, добри ли са като качество, стават ли, удобни ли са за ползване и така нататък. Наблюдавам във Фейсбук доста постове на известни жени, именно с миглите на Моника. Да реших да се свържа с Моника Валериева и да я помоля да ми предостави един от моделите от своя бранд, за да ги тествам. Съответно да си кажа и мнението за тях, пък и да ви покажа в няколко лесни стъпки как се поставят. Искам да й благодаря за това, че изключително бързо откликна. Благодаря за безплатното предоставяне на тези мигли. Искам да ви кажа, че по никакъв начин не съм задължена да кажа нещо добро за продукта. Ще говоря само и единствено от моя гледна точка и от това дали на мен лично ми харесват и какво е истинското ми мнение за миглите. Тъй като Моника е жена, която е доста интересна и когато разбрах за нейния бранд, се поинтересувах от какъв косъм са и разбрах, че се правят от естествен косъм от норка. Разбира се, появиха се и природозащитници, които казаха, че заради създаването на тези мигли по някакъв начин страдат животните, дерат ги живи и така нататък. Но всъщност, когато се поинтересувах, разбрах, че за направата на тези мигли косъмчетата не се вадят от животните с корена, а се подстригват. И за да успокоим природозащитниците на животното, норка, от което е взет косъма, по никакъв начин не е пострадало. Сега ще ви покажа в няколко лесни стъпки как да поставите своите мигли и какво е моето мнение, след като вече ги поставих, тъй като в момента съм с тях. Така, ето ги нашите мигли отблизо. Важно е да отбележим, че преди да започнем с поставянето на изкуствените мигли, трябва първо да сме нанесли тънък слой спирала на нашите мигли, за да ги повдигнем и по-лесно да се слеят с изкуствените мигли. Отлепваме внимателно миглата от кутията и виждаме, има два стърчащи края, които са направени с цел да предпазят миглата от опадане на косъмчетата. Преди да поставим миглата, трябва внимателно да отрежем тези крайчета. Втората стъпка е като директно нанесем лепило по цялото продължение на миглата, като се стараем да има достатъчно и в двата и края, без обаче да прекаляваме с количеството лепило, тъй като миглите се поставят на вече готов грим и за да не развалим грима с лепилото, трябва да е достатъчно количество, без да прекаляваме. След като сме изчакали 20-30 секунди, за да стегне лепилото и да стане по-лепкаво, поставяме миглата, като се стараем да е максимално близо до нашите мигли и фиксираме първо в външната част и след това и във вътрешната част на окото. Ако все пак се случи изкуствената мигла да е малко по-висока от вашия ред мигли, притиснете внимателно с пръсти, за да се слеят по-добре. Ако сте начинаещи, не ползвайте пинцета при поставянето на миглите, тъй като рискувате да ви трепне ръката и да се нараните. Затова ползвайте вашите пръсти. И ето резултата какъв е. Третата стъпка е, след като изчакаме няколко минути да залепнат хубаво миглите, да поставим още един слой спирала на нашите си мигли, като се стараем да не цапаме с спирала изкуствената мигла. Не, че не трябва, но това ще скъси живота на изкуствената мигличка.
И ето резултата отблизо. Ако все пак виждате следи от лепило по окото си, можете да замаскирате с матови черни сенки или очна линия. Надявам се стъпките, които ви показах, да ви улесняват по някакъв начин. Не казвам, че това е универсален начин за поставяне на мигли или най-лесният, но лично за мен този вариант ме улеснява най-много. Моя съвет към вас е, ако поставите за пръв път мигли, нека това да не бъде в ден за важно събитие за вас, да речем сватба, абитуриентски бал или така нататък, защото ако миглите са ви поставени от вас самите, а не от професионално лице, възможно е да чувствате дискомфорт, който не е нищо страшно, просто да ви тежи на клепача. Много от вас пък и ме питаха дали при самото отлепяне има вариант, в който да си оскобем собствените мигли. Ако лепилото, което ползвате, е качествено, няма такъв вариант. Ето по този начин хващате бавно от крайчето на миглата и лекичко издърпвате без резки движения, за да не оскобем наистина миглата, но нито е болезнено. Искам да ви кажа, че самото отлепяне не е болезнено. Важно е да отбележим, че за да удължите живота на вашите мигли, при почистването не трябва да ги третирате с продукт на мазна основа. При правилното ползване на миглите може да ги ползвате до 20-25 пъти, което е доста добра инвестиция, тъй като, пак казвам, самите мигли са от естествен косъм, много по-леки са, много по-удобни, не се усещат когато са на клепача. Тъй като от отдавна ползвам мигли, разликата от изкуствените мигли до тези просто няма сравнение, тъй като в по-евтините варианти ръбчето на самите мигли е твърдо, пластмасово и много по-трудно се залепя. Честно да си кажа, от първи момент, в който ги получих и си ги поставих, им станах наистина фен, понеже са много удобни в сравнение с това, което съм ползвала до сега. Аз лично съм фен на подобни неща, тъй като в момент, в който решиш, че вече не искаш да ги носиш и искаш околото ти да си почине, спокойно можеш да си ги свалиш. Разликата пък и от миглите косъм по косъм също е доста голяма, тъй като сте решили да си поставите мигли косъм по косъм. Първо погледнете видеото на Боряна Стефанова, което ще е в моето описание. Там тя съвсем изчерпателно говори на тази тема и какви са минусите всъщност от онези мигли, без да хейтвам по никакъв начин. Разбира се, казвам само единствено моето мнение, тъй като аз не съм фен на миглите косъм по косъм, защото накрая те оставят без косъм. Приятели, надявам се видеото да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, можете спокойно да се свържете с мен в моя Facebook профил, ще бъде в линк под описанието на видеото. Доволна съм от продукта и искам да кажа на Моника едно голямо грация за прекрасния продукт, който си създала. Чао от мен и до нови срещи!